Отварям по един мистериозен подарък всеки ден до Коледа. Днес е 13, което означава, че ще отворя точно подаръка, който е по средата между първите 12 и вторите 12 подаръци. Така че ще бъде интересно какво имаме днес. Ето го. Добре. Мисля, че са някакъв вид ядки, или поне така се усеща на пликчето. Сега ще разберем дали е така. Да. Много подходящо, понеже ме е гладно и искам да хапна нещо. И... идеално. Много обичам. Бразилски орех. Има много специфичен и натрапчив вкус и на мен много ми харесва. Чел съм, че не трябва да се прекалява с него, защото може да ти навреди, но аз това не го спазвам. Напишете в коментарите дали сте яли бразилски орех и дали ви харесва.